прощава всичките ти беззакония. Не един, не два, не три. Всичките ти беззакония и целява всичките ти болести. Нека Господ Бог да ви благославя. Ние сме изцелени чрез вяра. Ние сме изцелени тогава, когато се докосваме до Неговото присъствие. С това, брати и сестри, искам да споделя с вас едно кратко слово и нашата тема на проповед ще бъде наистина Божието Слово е лекарство за всеки ден. За всеки ден, не само един ден, не само един час, но всеки ден да бъде твоят живот, твоят медикамент, както някои братя, които използват някои, които са наистина болни от кръвно диабет и те винаги не забравят своите